Nu mai vezi cu două putere la gurt. Снимаю вот 1 сантиметр. Да, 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 Ти итальянски че? Мамули едат там. Царевич. Аз ли бе? Вече. Ще пиш кръка. Ще пиш кръка. Тортелини. Тортелини. Един къс вика. Ох, ми вика в Италия, ма той е такъв, имат фирма транспортна, автобус. Ох, ми вика до Италия, ях ми тортини. Те викат, бе, тортелини вика, бе. Бе, не е тортили, а голям смях с него. Ти пак ли на вино го избиваш? Дай свещи и всичко. Пусни ни свещи тук. Да работят. Ще бе, това е добре, бе. Аз една вечер мама е скефил във вино. Кое? Във вино мама е скефил. Знаеш колко беше почи, какво е спец? Напиваш се, като спреш, ще трезняваш там малко. Няма от ракета да... Песен се, ще те убием е такова малко. 25 няма брут, но ако си е специално. Мали, не ми хвърли да му получим. Ще ли пиеш? Ще ли пиеш? Ще ли пиеш? Ще ли пиеш? Ще удар на баба, шама. Здраве! Ай, на здраве! Има, какво беше, че не мога да съм притеснял. Ще аз съм питал. Ай! Ай, на здраве! Ще аз съм бъдете ги, бе. Охо! Да, живе здраво, щерката! Ти го пиш без алкохол. Да. Артистка ли си ти, я кажи? А? Мука! Течете легите.